Лъвчета! Къде сте, майка? Ей, Митаче! Митаче, какво е това, бе, братче? Искаме тук да ви разкажа една бърза историка. Ех, тази катеричка, гладна е тя. Аха, така. Но какво е това? Много от вас се чуят и викат, бе, Митаче, какво е това, бе, братко? Ще ви кажа. Това беше една круша преди 5 минути. И сега още е круша. Но това е в живота. Тази круша много от вас ще схвърля, ще кажат, бе, тя няма нищо за ядене, тя свършила. Ние изядахме отгоре, което беше. И ще я фърлят. Нали така, ще я фърлят на улицата, ще я фърлят в коша, ще я фърлят тук на някоя катеричка, той оной. Обаче ми дойде една такава мисъл, разсъждавам си, аз си викам, братче, гледай, бе, крушата е като живота. Имаш, братче, живот, имаш възможности, пълен ти е живота, обаче в един момент минат са примерно 20-30 години и ти си викаш, абе, батко, живота ми свърши. Предавам се, хвърлям го. Буквалните думи. Но аз мога да ви кажа, че има още много-много плод и много ядене в тази круша. Както така, има много плод и много възможности във вашия живот. Няма значение дали сте на 20, 30, 40, 50 години. Имате още много, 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 много неща пред вас. И както сега, бати Митко, да ви кажа защо е, накрая на крушата е най-сладкото. Така е в живота. Не се заблуждавайте, че първите ви години, там 20-30 години са били най-сладки. Не. Сладостта идва след това. Затова, както аз се изяждам до края тая крушичка, искам така и вие се наслаждавате на живота до края. Ето. Ако знаете колко е сладка, ако знаете колко е сладка. Ей, това е, майка. Ей, това е истината. Затова, приятели, не се предавайте. И някой, ако ви каже, ами то времето ти мина, ма ти не си учил, ма не си учила, ма ти сега той какво ще правиш, ма ти стана на това, ма сега ще го пробваш. Не ги слушайте тия хора, майка. Пуснете си едно видео, е. И едно видео като президента. Вижте за крушата, вижте за живота. И накрая, като е с папката, не да я фърлите на улицата, а да бъдете горди и да я оставите в коша, на правилното място. Това е, приятели, наслаждайте се на живота. Ящи всички ябълки, круши, сливи, череши до края. До края! Да, така е в живота. Обичам ви. Освалдо Риос с големите коси. И друга път ще ви разкажа друга история, която много от вас може да ви промени мисленето някой ден. Обичам ви!